Здравейте, приятели! Аз съм Сашо Петков от фирма Unisec Системи за сигурност. В днешния ден ще ви демонстрирам и покажа един нов продукт в нашото портфолио. Къмпинг лампа, която може да вземете със себе си, да я използвате, когато имате нужда от леко и удобно осветление. Компактният дизайн на лампичката позволява да я съхранявате и да я транспортирате по най-лесния начин за вас. Теглото ѝ е 55 грама, което е изключително леко и удобно за използване и за пренасяне. Самата LED лампичка има карабинер, който позволява да се закачи, където имате такава възможност да закачите лампичката. В задната част има бутон Power, когато го натиснете, лампичката светва. Има още два режима на осветеност. Втория режим е с по-нисък интензитет и третия режим е стробоскопичен режим. Сега я изключвам. Светлината, която ви дава тази LED къмпинг лампичка е с цветна температура 3000 Келвина. Лампичката се зарежда през USB порт в задната част на лампичката, който се намира. Заряда е пълното зареждане около 2-3 часа и позволява след това осветеност и работа на лампата от час и половина до 2. По принцип лампичката е супер подходяща за използване на места, където имате нужда от светлина, пък нямате друго решение. Очаквайте нови предложения от наша страна в следващите дни. Благодаря ви!